Здравейте, приятели! Днеска ще играем Super Bear Adventure и тя е много забавна игра, както я виждам, и нека да почваме. За сега изглежда странно. Тук какво ли обяснявате? Не ме учи пред камерата. Трябва да винаги да им говориш. Измисли си нещо. И имало някаква отрова и костенурките са станали лоши. И те никога не можели и пак да станат добри. Пчелите са затворили мечетата. Сигурно това е целият род на мечетата. И сигурно това е целият род на мечетата. Ние може да си говорим двамата по принцип. И е останало единствено мече, което трябва да ги спаси. Който ще бъде Захари. Захари супер мечето. Така. Почваме ли? Пари. Напиша А. Тук Б. Много пъти. Тук два пъти А. По-силно говори. Тук Б плюс А. Добре. Б А. Супер. Сърце. Имам сега 3 сърца. О, не. Ще го сложа. Виж как го влачи. Къде му е ръката? Не знам. Така. А, Б. Не знам как това да го направя. Здрасти, може ли да ме вземеш с теб? Ще ти стоя като раница. Няма да издавам шум. Трябва да минаваш нива. Снежно, египетско. Да. Да почваме. Ще следвам парата. За какво ли са тия пари? Не знам. Това първото не воля. Нека да отивам. Има костюми, което ги лъще. Там имат сар. Интересно. Ако отидем да селят. Ама ми е интересно, може ли да влизаме в къщите? Да, можем да влизаме. Подари му един сън. Открадна парите на някой приятел. Да, а в другите можем.
А, ти си крадец, бе. Та мечка е крадец. А, тук има... да. Отвори хладилника на някой. Взе парите на някакъв човек. Познаваш ли го? Да, мой приятел е, мой биш. Идвахме тук. Да, най-вероятно вече ти е бивш приятел, защото си му взел парите. Няма пари. Нормално, най-вероятно някой като тебе е минал и ги откраднал. Ето, има. И той я има. Даже тук са двама, има два кревата. Или е много голяма мечка, която спи на два кревата. А може да е костенурка. О! Имаше сърце там, видя ли го? Как ще се по дървет? Има пари по дърветата, става книга. 10 има вече. И после ако ни кажа, че няма пари по дърветата, покажете им тази игра. Да. Качи се на асансьора от купче. Да, чудно. Няма как да се движи. Нямам. Няма въже, което да го дърпа. Това е много рискуващо. Как успях? Какво е това, е? Какво е това? Искам да взема апарата. Или да скача. Да. Ма трябва да се качиш по другите, за да ги вземеш. Много яко. Да. 20 на... 20. Добре, ама парите за какво са? Хубаво ги събираш. Не знам. Сигурно ще ни трябват, но нещо не сме видяли. Да си купуваш мед. Не. Защото мечките обичат мед. Има стълбичка. Ключ. Ключ. Виж, показва за къде е ключ. За къде? Не го бях забелязал. Някаква мечка. Първият го отключихме. Ей! В началото ни бяха казали, че са заключили всички мечки. Да. Сигурно трябва да ги отключи всичките. Той има 8. Така ли? От твоето село. Още един приятел къщата да го граби. Ти взе на всички костенурки парите, бе. 30 лева, богат съм. Виж, то ще скочи, видя ли? Та костенурка ще се самоубия. Кажи да не се самоубива. Значи има... Раница. Не се самоубива и може ли... Не. Като мен да се самоубиеш. Виж какъв... Тая твоята мечка е някаква страшна... Виж как скача. Малко да ти дам да поиграеш. Давай, играй сега. Ще удари тази костенурка. Ама виж, че тук ставам по-бавен. Да, защото плуваш. Не. Това е някаква лава сус. Добре. По водопада ми. Да. Чай сега, разбрахме, че пчелите са лошите. Там има още една мечка, видя ли? Да, трябва и тук. Какво? Пускаш някаква топка. Трябва да дойде и тук. В крайчето. Я тия ръчки, какво правят? Трябва да натискаш ръчките, когато паднат топките. Ето го ключът! Да, когато паднат топките. В правилния момент. Сигурно е така. Прави пак. Да, трябваше. Зелената. Добре. Трудно. Нека пак. Трябва да го активира. Трябваше синьото първо. Айде, прави пак. Първо синьото, после зеленото, после гасиш синьото.
Трябва да гасиш зеленото, извиняй. Първи пак. Ох, много е трудно. Така. Гаси зеленото. Зеленото. Не, той е там. Виж го ключа къде е. Демек трябва да гасиш синьото. Червеното. Сега Синьото гаси. синьото. Опа. Е. Можем ли да го мръднем? Можеш и зеленото. Синьото. Значи трябва синьо, зелено, червено. Готов си. Давай. Сега как да цъкна синьото. Пак. Давай. И червеното. Трябваше да махнеш синьото и червеното трябваше да пуснеш. Това трябваше преди това, да. Така пак да ги настаним. Синьото. Не, синьото беше... Не, така. И това. Много съм. Трябва бързо да стане. Синьото махни. Не става. Какво да правим? Исках да се го взема и така. Омръзна ми, няма цяло видео тук да стоим. Още взето, до сега само една мечка освободихме, а другата не мога да я освободим. Така, какво да направим? Опа! Само мога ли да се върнем? Не! Защо не взе другата пара? Последната е най-далеч. Сигурно ще падне. Тоест, отиваме на там. Вау, паркур. Отключихме стълбите. Това само го гледам. Имам тук пара. Какво означава? Да не се задушиш. Да, да не се задушиш, но като вземеш пари и въздухът ти се оправя. Явно парите променят всичко. Полезни са. За въздух. Просто ти ги гълташ и... Али? И там след малко ще я вземем. Има ли една там? Видях. Има още една. Видях. О, не! Чели така да я идеш. Да. Забрави да вземеш парата, ще се възстанови въздуха. О, има там. Преди да се качваме, искам да взема тази пара там. Каква е тази тук? Не знам. Стигна ти въздух. Тук сигурно има много пари. Не, затворено. Ключът! Има мечка. Още една мечка ще освободиш. 2. Супер. Сега като се превере вкъщи, ще видиш, че си му взел парите. Аз май видях, че трябва да отключиш 3 човека тук, че да отидеш при боса, а то са 8.
да си направим сметката. Въпросът ми е още какво правим с тия пари? Освен въздуха. Още не знам. Имаш пари, но не мога да ги използваш. Ако можехме. Ако имаше може. Проблема на една мечка. Има пари и не знае как да ги използва. Трябва тук да вземем. О, здрасти. Пак приби някаква костенурка. Това ми напомня на костенурките нинджа. Да. Като малък. Как ги бият. Паркур. Скача тук. Това е паркур. О, има пари. Къде стигна? Та мечка супер скача. Пари да искаш? Има ли? В това къща ограби ли ма? Злам. Виж, сега влезам в къщата и влезна и я преби в къщата си. Моята къща е... Ти си крадец, ти не си супер мечка. Не. Те са костенурките си ядосани, защото си им взел парите от къщата. И те са злите. И аз спасявам, просто искам пари. Да ми дават кеш. Кеша? От кой ги спасяваш, бе? Ти ги преби. Костенурки, пазете си, има нова мечка в града. Да, която бие. Не! Искам да видя какво има там по този път. Втори опит. Да прескочи езерото. Много е трудно. Още една къща за ограбване. Скрива се от мечката. Късно е. Той вече е в нея. Не. Има мечка? Това е цар. Цар? Трябва да съберем 125 пари и можем да го освободиме. Събери, значи? Събираме. Значи са полезни парите. Сега вече те разбирам за какво събираш пари. И биеш костенурки. Да. Вече разбирам. Гличнах, май. То глична, не? То е глично, видели ли? Ама тук са по-бързи костенурките, отколкото да спят. Да. 100, още 25! Да. Yes! Сега ще трябва да минеш препятствията, май да вземеш парите. Дай да къщата провери. Вярно. Пара. Трябва да минем всякакъв опасен път. Това е нов начин за минаване, за взимане на пари. На всички пари. Да. Той е нестандартен начин. 109. Тук май ги събра. Още малко остава. 18, 19. Отбий ги, бе. Те не са ти приятели. Опитат се да те захапат. Аз почвам с Захари Заек. Аз мисля, че този заек ще убие. Бегай. Ти вземе парите. Да. Където ги събирах цяла година. Трябва ти още 4 пари. Там горе дясно има 3. Чакай. Изложи го, мини. Трябва да взема сърцето. Сърцето, ето го сърцето. Резни му една топалка. Браво, е! Кам. Още 2.
И ти да освободиш царската мечка. 1, 2, 3. Достатъчно пари събра. Ей! За малко пак не ще изкочиш. Това е влизане с вратата. Ей, третата! Сочи с ръка към царят. Не искам да освобода още мечки. Нали, за това съм дошъл тук, не за царят. Нали? Какво? Те могат да умрат от тея. И така. Това беше от нас. Към банката коментирайте, лайкове за втора част на тази игра. Дано ви е харесала. Ако събереме 30 000 лайка, ще направим втора част. Малко е нереалистично 30 000. Дай нещо. Бъдете готини, пуснете по един коментар. Дайте един лайк към банката и ще видите втора част. 100%. Да спасиме кралицата, предполагам. Това май беше краля. Да. Може да е краля или кралицата, не знам. Виж, аз заспах. Да, мечката заспа. Толкова много се вземе. Защото и тя да се абонира. Да се абонира мечката. И чао!